Най-добрият начин да чистиш карма, ако си мъж, да се грижиш за жена. Ако ти се грижиш за нея финансово, правиш я щастлива, осигуряваш я и правиш нея специално, ти чистиш своята карма. Ти почисти ли своята карма днес? Така. На моя син някой ден, ако му дойде някоя кълчотаща се по фитните югистка в клин, на която любимата й поза в живота е надупена към тавана като куче, да му обяснява как, за да си изчисти кармата, трябва да се грижи за нея и да направи специална, честно ви казвам, ще ми се повдигне. Подобни случайни облъчни женички на вас ви идват по срещи и ви изнудват да се доказвате като грижовни, докато същевременно са готови да слегнат с всеки, който им извади пачки. И цялата тази гносотия е опакована като търсене на истинската любов. Аз разбирам двама души да се харесат, пък да се хванат за ръка и цял живот заедно да бъхтят, да евентуално да има изобилие за цялото семейство. Но на мъжете им се обяснява какви са насилници, нищожества и като цяло неможачи, при това нерядко от детска възраст. А после да им се иска загриженост към пола, който ги подлага на тормоз? Няма да стане. Жените, най-сетне вземете да се засрамите, че търсите някой да ви плаща салатата и кафето. И да си хванете по един мъж, който ви привлича. Да разкарате игрите и условията и да се докажете като искрени жени от плът и кръв. Спонтанни, верни и любящи. А не да седите като лотоси по постелките и да чакате отгоре нещо да ви се излее изобилно. Да не изпадна в подробности. На сцена от какъв филм приличате. Толкова е просто.